ние разказахме за Ливона Толстоя с Мара Белчева, една голяма българска поетеса, може би незаслужено недостатъчно популярна, именно заради това, че тя не се изучава в училище и е позната повече на специалистите и тези, които се интересуват от българска поезия, разбира се. Това са някои от изданията. Виждате, може би, че има нещо общо в оформлението. Това се дължи на великолепните илюстрации. Това са от поведицата българските анатоми на Валица Тенчева, една изключителна българска художничка съвременна. И това е първата двойка, чиято любовна история разказахме. Пенчо Славейков и Мара Белчева. Виждате Мара Белчева. Може би голяма част от вас тя е константина, позната физиономия. За тези, които не знаят, тя е родена в Сибиево, т.е. отново пак е от нашия край. Била е изключително красива, желана. Твърде млада тя се обръщва за Христо Белчев. Тя носи неговата фамилия, Мара Белчева. Христо Белчев е финансовият министър на Стефан Стамболов. И в резултат на един от поредните атентати срещу Стефан Стамболов се случва така, че при този атентат умира Христо Белчев. Стреляният вместо Стамболов е Христо Белчев. И на 23 години Мара Белчева остава вдовица. Мъката е огромна, боядисва стените на стаите в своята къща в черно, тя цялата се покрива в черно, носи постоянно дрехи в черно. Изобщо страданието е огромно. Но това не пречи на всички тези църковци, които я заобикарват. Тя била дворна дама в двора на княз по-късно цар Фердинанд. Църковците започват да я ухажват. Самият Фердинанд е поръчал гипсова обвивка на ръката й, която той е поставил на нощното си шкафче, за да му бъде под ръка, когато се сети за Мара Белчева, да я гали и да я целува. Така се говорили свидетели на неговата прислуга. Но, в крайна сметка, тази красива жена свързва живота си не с друг, а с мъж, който има физически недък, Пенчо Славейков. В резултат на едно происшествие се спива на пързалката през зимата и то остава куц за цял живот. Двамата ги свързват много неща, най-вече поезията, любовта към поезията. Двамата си посвещават стихове един на друг. Любопитно е, че тяхната любов, за която може би преди книгата, която ние издадохме, не беше толкова популярна. Макар и по някакъв начин това да е закодирано на банкнотата от 50 лева, която всички познаваме. От едната страна е портретът на Пенчо Славейков, от другата страна има една женска фигура, това е именно Мара Белчева. Нещо, което е много любопитно. Това е друга популярна двойка, популярна вече може би последните години, защото сред литературните среди се знаеше за тази връзка, но тяхната история не беше толкова изнасена в обществен план. Става дума за Дора Габе. Дора Габе и Павел Ямолов. Знае се за любовите на Ямолов, Мина и Лона. Това са едни от хрестоматийните примери в историята на българската литература за любовни двойки, които раждат творчество, шедьоври, които се изучават в училище и изобщо значат нещо за всеки българин. Но за тази интимна връзка между Ямолов и Дора Габе почти не беше писано, като причината е в самата Дора Габе, която доживява една почти столетна възраст. В различни моменти от живота си Дора Габе твърди съвършено различни неща на двата полюса. От твърдението ѝ,
той никога не е целувал до твърдението, че той е бил първи мъж в живота. След смъртта излиза едно стихотворение, женска кръв се казва, посветено директно на Ябълов, и в което недвусмислено става дума за това, че Ябълов е бил първият мъж в живота на Йода Кака. Любовното, за разлика от другите любови на големите български поети, е това, че Ябълов се влюбва в жени, които не са които е. Трите големи негови интимни връзки са с жени, които са потомки на много знатни, влиятелни, значими български фамилии. Дора Гаве е дъщеря на един от най-богатите земевладелци, Чирпичии в Добруджа. Мина е дъщеря на един от най-богатите българи изобщо по това време. Лора е дъщеря на Петко Кралев, който е министър-председател на България. И това не веднъж, три години е бил министър-председател на България. Той е по-малкият брат на Любен Кралев. Връзката между Ябълов и Дора Гаве е доста драматична, както и другите две в неговия живот. Но в крайна сметка тя ражда творчество. Много общ и показателен е образът на теменугите в творчеството, в поезията и на Дора Гаве, и на Павел Ябълов. Защото това не е случайно. Теменугите са били именно цветята, които Ябълов е оставил на входа на пред вратата на стаята в хотела, където отсядва Дора Гаве. Това е било едно знаково за тях цвете, на техните чувства. Първата книга на Дора Гаве се нарича Теменуги. Злите езици дори говорят, че много от стиховете, които са включени в тази книга, са били дописани от Ябълов. Той при всяко положение е бил, ако не е друго, първият читател и редактор на тези стихове. Самият Ябълов има едно много популярно стихотворение, което се нарича Теменуги, което преди години беше и популярна песен в изпълнение на Камелия Тодорова. Това е едно от знаковите произведения на българския символизъм. Следващата голяма любов в живота на Ябълов е Мина. С нея е свързан един скандал. Но пред историята му е, че двамата се запознават през пролета, т.е. самото Благовещение, през март 1906. Тя е сестра на един от много близките приятели на Ябълов, който Петко Тодоров, самият той писател, автор на много съпоправни негови тиритири, също и автор на Таванбилкия, неща, които се поставят и до днес. Мина тогава, по това време, е била на 16 години, т.е. неговорено. Ябълов е бил на 28. Връзката им започва тайно, разбира се. Но се случва така, че през есента на същата тази 1906 година в най-авторитетното литературно списание и едно от най-значимите изобщо в литературния живот на България, списание Мисъл, излиза цикъл от пет стихотворения на Ябълов, които тогава са без заглавия, по-късно са поставени заглавия на тези стихотворения, но сред тях са много популярни днес произведения, като Пръсня с опал, неща, които по принцип са сред шедьоврите на Ябълов в областта става дума за любовната лирика. Изобщо Мина е голямото вдъхновение на Ябълов. И при тази първа публикация на тези пет стихотворения има само едно мото, което е по всичко личи, че е взето от писмо. В него се казва: не знам какво ще излезе от всичко това,
Аз съм толкова млада, а вие сте поет. Това в крайна сметка се оказва една доста прозрачна тайна. Толкова прозрачна, че другият брат на Мина, Христо Тодоров, отива при издатели и главния редактор на списание Мисъл, Тодор Кръстев, да му търси сметка, защо се изнасят факти, неща свързани с една връзка на един доста по-възрастен мъж с непълнолетна девойка. Тоест любовта на Ялов и Мина придобива някаква общественост. Всички разбират тяхната връзка. В крайна сметка и доктор Кръстев доста сериозно се насърна на Ялов. В този момент доста оттегнати са техните взаимоотношения, но след това постепенно, разбира се, се изваждат, защото Ялов не е който е, не само член на Кръвна мисъл, но и един от най-големите, най-значимите, най-обичани до тогава български поети. Връзката, знаете, завършва трагично със смъртта на Мина. Има различни версии за това. Основното е, че се разболява туберкулоза или фанация. Но сега напоследък беше лансирана още една версия, за която ние в книгата, която пуснахме, не включихме, защото просто няма... Имало е доказателство, но те са изчезнали. Става дума за изчезналите писма от кореспонденцията на Ялов и Мина, в които се гради тази хипотеза, че тя е починала следствие на аборт. Тя е носила детето на Ялов. Това беше изнесено от съвременните, от наследниците на мъжът на Лола, съпругата на Ялов, който доста се опитал да унищожи всичко, което е било останало от тях. Но от тези писма, може би част от тях са се пазили от някои от неговите наследници. Един от българските изследователи, който е в момента Петър Величков, също имаше отношение към тази история, но понеже нямаше никакви факти за това, решихме да не разпълним другите напълно излишно. Следващата, разбира се, най-фаталната любов в живота на Ялов е с Лола Кавадарова. Снимката, която виждате от лявата страна, е запометила първата среща за познанството на Лола Кавадарова и Павел Ялов. Това е по време на една разходка до Търгалевския манастир, когато те са в една обща компания, в която, между другото, и братът на Мина Христо. Това е също през 1906 година, някъде късна пролет, когато Ялов вече се разделил с Дова Габе, в разгара е неговата интимна връзка с Мина и тогава той се запознава с фаталната жена на своя живот, Лола Кавадарова. От другата страна виждате портрет на Лола Кавадарова, една изключително красива жена, много скандална за времето си, скандална със своите любовни авантюри, с това, че тя изобщо не е зачитала общественото мнение, не се е притеснявала от него, участвала в конкурси за красота, достигла до второто място в тези конкурси за красота. Изключително интелигентна жена. Но е факт, че докато връзката на Ялов с Мина ражда едни от големите шедеври в не само в поезията на Павел Ялов, но изобщо и в българската поезия, връзката с Лола ражда само едно единствено стихотворение. Озаглавено Стон, по-късно с подменено заглавие на Лола. Пушатен Стон. Това е Димчо Дебелянов, също един от големите български поети.
изказахме, изобщо в тези книги ние събираме поезията на тези автори, най-значимите неща, които са, и разказваме чрез тези стихове, които са написали, чрез писма, които са писали, чрез спомени на тези съкраменици, разказваме тези любовни истории. Тоест, ние предпочитаме това, този подход, защото да не бъдем... Всеки може да напише днес, което са минали много години, десетилетия след тях, всеки може да напише каквото си поиска. Но ние решихме да дадем думата точно на участниците в тези любовни истории. Самите те да разкажат за чувствата, които са ги вълнували, и изобщо за обстоятелствата около тези интимни връзки. За разлика от дявола, който се влюбва в неслучайни жени, Тимчо Дебелянов е доста по-скромен. Жените, в които той се влюбва, са учителки, разбира се, интелигентни жени, нали, без да подценявам учителството със своя народ, на искрено уважение към него. Въпросът е, че някой имаше и такива тези, че Яволов е действал едва ли не подборно към жените, които са го интересували. Тоест, съвсем жени с по-обикновено потекло, може би е нямало да го развълнува така, както тези три жени, съвсем не случайно. Докато Димчо явно е действал, повече е слушал сърцето си, може би. Жените, с които имал връзки, които са били дърповителки на стиховете, които създава. Основната връзка, интимна връзка, която бележи целия му все пак кратък живот, е с Иванка Демеджийска, учителка от Ихнима. Любопитното е, че докато той е чакал да се върне в училище, някои от най-популярните си стихове той е създал, записвайки ги по белите полета на учебниците на Иванка Демеджийска, които са запазени. Но в крайна сметка не се стига до някакъв щастлив финал на тази любовна връзка, в смисъл не се стига до сватба, просто защото семейството ѝ се противопоставя. Защото Димчо Дебелянов има реномето на човек, който е бухем, едва ли не е плейбой, който едва ли би могъл да осигури едно семейство. Нещо, което тогава в патриархална България изобщо не е било без значение. И в крайна сметка, когато родителите я разбират, че тя е, че връзката им се задълбочава, те решават да я изпратят да учи в Швейцария. И тя се минава за една година, за една година успяват да я издържат. Но това е достатъчно, за да се прекратят техните взаимоотношения, макар че двамата все пак в известна степен успяват да съхранят чувствата си, защото последните писма, които пише Димчо Дебелянов от фронта, са адресирани именно до Иванка Демеджийска. Любопитното е, че и самата Иванка Демеджийска се омъжва едва след смъртта на Димчо Дебелянов. Това са другите музи на Димчо Дебелянов. Едната е Елена Петрова, отляво, отдясно внимание на Цачева. Елена Петрова е живяла в къщата, в дома, където Димчо Дебелянов е бил на квартира. Но се стига до там, че един ден, когато се прибира в квартирата си, Димчо разбира, че неговата любима е убита. Убита е не от хората, а от нейния баща. Полковник, който се стрелва към нея и след това се събива и той. Според близкото семейството има и такива теории, че това е бащата е изпитвал неестествено обичане към дъщеря си.
и това е много любил някаква такава сцена. На Елена Пътрунова е посветена на балада Ела и дай ми своята радост ясна, която любима е при Димчо Любенанов, че стиховете, които се печатат в учебниците, които са от повечето изданията, в крайна сметка са били редактирани от негови близки приятели и след това издадени от книга. Защото виждате, Димчо Любенанов няма ги. Негови приятели събират стиховете му и ги издават, но преди това ги редактират. И именно това стихотворение, което е посветено на Елена Петрунова, е със акро стих. Т.е. ако се прочитат първите букви от всеки от стиховете, може да се прочете името на Елена Петрунова в това стихотворение. Но в всички публикации, тези по-късни, които се публикуват в последните десетилетия, този акро стих е нарушен. В оригинала, който е написал Димчо Любенанов, е много ясен и ние публикувахме в книгата, която издадохме, публикуваме именно оригинала, който е на Димчо Любенанов. Неговата жена, ръководителка, муза за Димчо Любенанов е Маня Цачева, една актриса, с която има многолетна връзка Димчо, но тя заминава за Германия, където се омъжва с един немски режисьор и продуцент, Манфред Нойе, и изобщо той е на наистина забележителна европейска кариера в обладане на света на нямото кино. Кариера, за която мнозина днешни български актьори могат само да мечтаят. За съжаление, не успяхме да намерим снимка в архивите на една жена, която е много-много важна, може би по-скоро за литературата. И свързана с Димчо Любенанов, защото тя е вдъхновителката на стихотворението «Аз искам да те помня все така». Казва се Мария Василева или Мара Василева, както са наричани. И любимата история там е, че тя била изключително красива, има много обожатели и така се случва, че един ден Димчо Любенанов получава писмо от своята любима, което обаче адресирано е до него, но писмото, което е вътре в книга, не е до него. Защото по едно и също време Мария Василева си кореспондирала с Димчо и с друг свой обожател, но по погрешка разменила писмата. И така Димчо получава писмо от любимата си, но написано за друг, за неговото мое. Това, разбира се, разваля техните взаимоотношения. Истинска трагедия за Димчо Любенанов. Но е факт, че когато Мария Василева се разболява от туберкулоза и на смъртно легло, Димчо отива при нея и прощава всичко това. В една друга книга пък разказахме, отново от Дора Галя Владимирова, за този бермудски триъгълник на българската литература, в който са Дора Габе, Боян Белев и Елисавета Бакрайна. Дора Габе и Елисавета Бакрайна са най-големите български поетеси. Боян Белев е университетски преподавател, литературен изследовател, литературен критик, автор на история на българската литература, която и до днес е един много значим труд и се използва. Но в крайна сметка той има и много обожателки, включително и негови студентки, Бакрайна била негова студентка. Боян Белев е мъжът, заради който, може би, Дора Габе изгубила Ялова. Защото той, Боян Белев, е искал още Ялова да ги запознае, да го запознае с Дора Габе. И в крайна сметка, когато двамата се запознават, влюбват се един в друг, тогава се оказва, че Боян Белев иска да превърне от поетесата Дора Габе, да я превърне в домакиня. В жена, която трябва да обслужва дома, семейството и да се лиши от своята писателска кариера.
Но големият удар, и което е причина за по-сериозната причина за техния развод, за тяхната раздяла, е това, че Долагабе разбира, че Боян Пенев има дете от своя сутенка. Още повече, че преди това същия той нейния съпруг я принуждава да направи аборт, защото той е считал, че още не е подготвен да бъде баща. И не може да отдели такова внимание на дете, което би се появило в тяхното семейство. Но в резултат на този аборт, Дора Габе никога повече не може да има деца. И това е истинска трагедия за мен като жена. И другата причина е, разбира се, появата на Елисавета Багряна. И така става, че точно преди развода, преди бракоразвода на дело между Дора Габе и Боян Пенев и насрочената свадба с Елисавета Багряна, Боян Пенев умира от една нагледно безобидна операция на полицията. Но Дора Габе изобщо обичала мъжете, на всички възрасти обичала мъжете. Това е носител на Нобелова награда, един от големите чешки поети, Витислав Незвал. Двамата са имали много сериозна връзка. Има също много любопитни истории за това. Дора Габе, която не е знаела чешки, която се запознава с Витислав Незвал, вижда, че някак му шутира при нея, започва да й говори нещо много-много разпалено. И тя започва да му кима, да благодари. И когато й превеждат нейния близък приятел, който знае чешки, тя разбира, че той е много, че тя е много красива, че иска да прави секс с нея и така нататък. Тя е хрумова, много щастлива. И в крайна сметка тази година пуснахме именно това издание «Любовта е златен сън», посветено на патриарха на българската литература Иван Вазов. Премиерата се състоя в къщата музея на Иван Вазов в София. Също това е нашата книга на витрината в къщата музея на Вазов, където е неговият пръстен, бъдовницата и така нататък. Лични вещи на самия патриарх на българската литература. Това е вътре от разтвора на изданието. Към всяко стихотворение разказвам историята, когато има факти, как е било написано. И в крайна сметка всички тези истории изграждат история на любовния живот на този конкретен български поет. Вазов в младежките години, когато може би ние сме свикнали, именно това беше предизвикателство за нас, да направим и стимула да направим тази книга, защото образът на Вазов е достатъчно скучен, може би, на Вазовото училище, защото в представите на българите изобщо е този възрастен човек с панамената шапка, с бастунчето, това е Вазов. Но ние искаме да покажем и човекът Вазов. Затова включихме и, разбира се, може да бъде видян в нашето издание, има архивни снимки и може да бъде видян на различна възраст как изглежда. Това е бил наистина един привлекателен мъж. Тук е една от ранните му снимки. Това е горе-долу по времето. На снимката е около 15 годишен. 18 годишен е, когато изпитва първото си влюбване в Елена Божинова. Това е една актриса, но актриса в кавички казвам, защото по това време актриси професионални не е имало. Тя е участвала в едно представление на Многострадалната Гергиева, което се е състояло в Гарго. И тогава той я вижда и се влюбва в нея. Но първата му истинска любов е Катерина. Катерина е близка приятелка на майка Съда Вазова, която е била обожена в дясната страна. Виждате снимка на нейното семейство. Тя
с две от децата и съпруга. Съпругът ти е бил търговец, който често е пътувал с Влашко до гръцки градове, Турция и така нататък. Така че тя оставала сама. И в крайна сметка, когато младият Вазов успява да набере смелост да отиде да разкаже за своите чувства, се оказва, че тези чувства са споделени от нея. И това е първата му истинска, реална любов. Това е първата жена в живота на Вазов. Но явно мъжът и успява да разбере за тази непозволена тяхна връзка, щом решава да премести семейството си в Вашето и да се преместят в Румъния, вечна Румъния. Но Катерина, само това да бъркне, защото всички тези истории са много любопитни и те са любопитни с това, че раждат произведения на литературата, които са значими изобщо за българската поезия. Всички любовни стихове, които са в първата си постройка на Иван Вазов, Майска кипка, са посветени и вдъхновени от Катерина. По времето, когато след освобождението, 1879 година, Вазов е председател на Кръжния съд в Петковица, тогава той се влюбва в една туркиня, Зихра, която по-късно се покръства и приема името Параскева. Тя е вдовица на турски пари, който след един пиански запой пада в ръката и се умря. И тя остава вдовица, след това има връзка с руски офицер и бъдет на Вазов, но в крайна сметка тя го изоставя заради местен офицер. Пелагия, това е може би една от големите любови в живота на Иван Вазов. Тя е полугъркиня, това е през 80-те години на 19 век, когато Вазов е в Пловдив. Изобщо това е, може би, ще трябва да бъде жената, за която ще се ожени Иван Вазов, но се оказва, че тя е една тайна, която решава да бъде добри, а тайната е, че тя има извънбрачно дете, което е на остров Крит. Но за постанелите възгледи тогава, патриархални разбирания, на които плаща тайна самият Иван Вазов, това е нещо недопустимо. Това ли не жената трябва да бъде действена до сватбата си, а тя има дори извънбрачно дете, което влиза в противоречие с разбирането. Тогава още повече пък с разбирането на майката на Иван Вазов, която играе доста значима роля в живота на поета Сева Вазов, която е била изключително властна жена. Вера Тимония на Рускиня, това е в годините, когато Стефан Стамболов преследва русофилите и много от тях емигрират в Русия, Сергей Кимазов, който отива в Одеса и там именно пише Потивото. Това е жената, която е Иван Вазов, когато той създава този един от най-значимите романи в българската литература. Била е много влюбена в него, но Вазов явно не е успял да я допусне толкова близо до себе си, смисъл да я почувства на своето интелектуално ниво. На свои приятели той е споделял, че тя е твърде обикновена жена, проста, необразована и така нататък, но факт е, че тя прекалено много е обгрижвала, създавала е уюта на Вазов, за да има спокойствието да пише. И когато Стамболов обявява нещо неофициално мисля за русофилите да се връща отново в България, тогава Вазов се връща и тя иска да придружи до България, но Иван Вазов успява по някакъв начин да се откопчи от нея, обещавайки, че някога ще се върне, но крайна сметка това не се състои. Това е жената, единствената снимка, слагана на фотография на Иван Вазов със Атина Болярска. Доста бързо двамата се оженят.
това, което е бързан, защото и двамата не се познават. Крайна сметка не се познават. Други започват да се познават едва след това. И се оказва, че са съвършено различни като хора. И бракът им продължава една година и три месеца. До развръзката, която е, че един ден, прибирайки се в къщата им, се оказва, че вратата е заключена и близките на Вазов изхвърлят през прозореца багажа на Атина Полянска. Съвършено различни са били двамата. Тя е предпочитала да блести в съветското общество, докато Вазов е предпочитал повече обединението да има спокойствието да пише. Но е факт от прощението на Атина Полянска е, че до края на живота на Иван Вазов тя не му дава развод. И фактически остава жената на Иван Вазов, независимо от това, че се живее една година заедно. Но жената, която е голямата муза, голямата любов в живота на Иван Вазов е Евгения Марс. Независимо от голямата разлика в възрастта им. През 1905 година, когато двамата се срещат и се запознават, тогава Евгения Марс е на 28 години, а Вазов е на 55. Запознанството им става случайно, когато по време на една разходка Вазов вижда своя приятел от години, когато е бил в Пловдив, доктор Михаил Вазов, стоматолог. Изобщо не забелязва жената, която е до него, двамата си говорят и става дума за това, че в пресата се появяват хубави разкази, подписани от само с псевдоним Марс. И се оказва, че именно жената, която е до него, която е съпругата на доктор Елмазов, Евгения, е този автор Марс, който се крие за този псевдоним. И фактически всички разбират за взаимоотношенията на Евгения Марс и Иван Вазов. Дори по някакъв начин и мъжът ти разрешава тази връзка, което може би и някакво обяснимо. Но е факт, че Евгения Марс се превръща в тя възражда, вдъхва нови сили. Не само на човека, на мъжа Иван Вазов, но и на поета Вазов. Това е нов подем в неговото творчество. Тогава той написва най-значителни си любовни стихове, включени в стихосбирката Люлика ми замирис, където са основни любовни стихове и стихове до сега на природа. Тук в ляво може да видите снимка от Венеция, на която се виждат Вазов, Евгения Марс и нейния син. Понасят си и слухове, разбира се, че Марс има мустаци в резултат на писателските амбиции на Евгения Марс, че Иван Вазов и дописва разказ, или някой направо той е написал, но подписан и от нея. Много от близките на Вазов са смятали, че тя се възползва от него и че го използва за всичко. Финансови възможности до това да повлиява да го мета и забавата за нея близки. Неща, които самия Вазов не си е позволявал, защото, например, той отказва да получи от властта вила на Плодовец, къща в София, само и само, за да не бъде сметнат за подмазвач на властта. И искал да бъде купуван от политиците. Но когато Евгения Марс му се обажда и казва, че не е близък, има нужда от контрайство, за да получи някакъв пост, Вазов веднага пише писмо и се обажда, отива да моли за това. Той започва през интриги, че той е поведен на своя каджика като Евгения Марс. След смъртта на Вазов, когато Евгения Марс е от неговите наследници, посочено от неговото завещание. В това завещание на Иван Вазов разбира се не фигурира Атина Полянска, неговата съпруга, и то изрично фигурира
обаче единствено с това, че от нея той не е видял нищо, нищо добро не е видял от нея и затова тя не получава нищо. Докато една от наследничките, Евгения Марс, избухва скандал, защото след смъртта на Вазов, тя продава сребърна дъргива, която е получил Вазов, която е и със сантиментална стойност за фамилия Вазови, която той е получил за един от своите юбилеи. Но е факт, че Евгения Марс има значимо място, значима роля за живота и творчеството на Вазов. Тя попотиква към нов творчески модел. Това е иллюстрация на Илия Бешков, един от големите български художници. Стихосбирката е Илия Капизабилиса. Това са някои от книгите от таблицата. Това беше, което исках да ви подскажа. Опитах се такива любопитни истории, защото иначе за това колко са велики тези български поети, достатъчно сте чували. Искам да ви покажа просто наистина като хора тези големи български поети. А тук има книгите, ако нали, който има желание може да си ги закупи, те са по 15 лева, но това е един жест от страна на издателството, на 10 лева ще бъде с 5 лева отстъпка. Ако имате и някакви въпроси към мен, всяко естество не само по тази тема, ако мога да ви отговоря, си на разположение.